И здравейте отново, това е 7 част. Вижте, прасета! Меле! Тук стана меле. Меле на прасета! Имам 21 паржури. О, what the fuck? Бърнат Гош! Гоша! О, не, че те прасетата продължават. Ще взема поне тук половин стак ще има. Като стане нощ ще се за... Вой, трябваше ми дадеш леглото. Гошо, ти можеш да се заминеш. Гилов мисля да се върна за леглото. Връщам се за леглото. И ще ми казваш кога да си лягам. Може да направим над 8 части днеска. Може да направим. Над 8 части. Може. Вой да много се върна на време, че в пустинята има най-много чудовища. Един Гошо ма гледа. Вижте го. Най-красивото Гошо от всички. Не, Гошо най-красивия го заробих. Копеле. Мяу. Идвам. Ще ми свършат бутчетата. Газ. На 3 бутчета съм. Не, фак. Ела да ме вземеш от пустинята. Страхно. Намерих Гошо. Още е жив. Добре, идвам. Виждам къщата. За жалост да съм къщата и аз идвам. Всъщност ще сложа факли около къщата, за да знаем къде вървим. О, ябълка. Да, я. Имам 31 паржури, ти ми... Аз имам 6 пари. Дай ми също и бронята. Върнах се. Слагам 31 паржури да се пекат и печката искам да е свободна. Значи 31 паржури, аз ще изям една. Не да ги ядеш сурови! Не да ги ядеш сурови! Още една изям. Ето. Ще изям ябълка. Apple. Седна. Добре. Вижте, от тази стая към... Лягай, бързо, докато не са дошли. Лягай, бе. Лягай, пататеро. Пататеро? Добре, вземам се едното легло. И довиждане отново. Този път няма се върна след 2 минути. Отивам за Гошовци. What the fuck? Гоша. Какво? Трябва ми. Ще взема малко по-факли. Много, макар че на мен ми свършиха, както и да не ми пука. Аз лягам веднага. И близките Гошовци. И кокошката е снясла яйца, 2 яйца, Гиров. Добре, кокошки. Да, дано да се спалне. Дано да се памат. Прасета. Ще взема още паржури. Добре, тук има още кокошки, дано тази да е снесла. Не. И тази не. Карве. Баси. Тези кошки са много мързеви, като тези Гошовци. И един Гошо до някакво Гошовско езеро. Ще спра да говоря Гошо, че ме заболя Гошовската уста. Това ми праси да ми даде 3 паржури, бе. Това... Простите ли се? Ще взема още Sugar Canes. Това ще ми доста Sugar Canes, но са това. Всъщност няма. Тикви! За тиквен пай. Мирише сняг. Да ни пази.
Добре, че този звук откъде е? Кой звук, бе? Не от мен, аз не го чувам. И може да от Minecraft, но мори си и музиката. О, крава! Да я убивам ли? Много е надалеч. Какво каза? Крава, да я убивам ли? Крава. Добре. Много е надалеч. И още прасета. Добре, слагам тези пържоли да се пекат. Не, човек, то свърши. Какво трябваше да се го взема? То меча ми ще... Свърши. То меча ми ще свърши от тези с прасета. О, айрон! До една пещера. Много айрон. Ще взема. Тук имаш някъде по... Само две. Чой се къде ли беше този коло? Тук. Не знам. Има в пещерата. Но съм няма хора в пещера. Аз няма да остана гладен, да ти кажа. Ще по-хубаво трябва да си ги опечелиш, че повече да стоиш. Стой. Тук се намира на две крачки прасета, крави. Тук е доста плодородно. Макар че няма много дървета. О, още една крава. Гош къде? Сложи го в една пръс. Как се правиш от дропър? О, овце! Сива овца. И бей. Вземам ги. Ще ги убия. Как се правиш от дропър? Дропа. Да, дето... Не знам, гледай в интернет. Въобще не ги помня тези неща. Какъв дропър, бе? Она в уния. Да. Трябва ти айрон кофа и... айрон. Добре, ама... Ще да знам кой къде да ги сложи. Слагаш по средата най-отдолу кофата и отдясно и от... Чест. Какво? Чест да сложи. За жалост, значи ще продължа на другата страна. Не, че тук повечето е пустиня. Да взема ли мастило? Не, за нищо не. И още прасета, нещо оцелея още време. Те се спамват, което е хубавото. Колкото повече трева, толкова повече прасета. Ако намериш село, вземи фермата и виж някои оферти. Да, знам. Трябваше да взема. Ще да е хубаво да намеря емералди. И те са... Нали знаеш, че диамантите и емералдите са най-рядките. Емералдите. И сега ще попътувам в някаква дълга пустиня. И скелетън после... О! Знаеш какво намерих? Гиров? Намерих пирамида. Добре, браво. Ще взема лила... Ще на бутона за гръмване. Гиров ще взема лилавата, кажи го, вълна. Но внимай да не намериш, да не таковаш. Тиентито. Да. Абе, знам, бе, не мълчи. Това е Васино в Бранското. Добре, къде ще чупи? Аз съм доста надалече, да ти кажа. Ще взема около 20, става ли? Значи пустиня е ужасно голяма. Виж най-долу мината и ще видиш кой е голямо. Не съм правил отдавна такава голяма мина. Аз не съм правил отдавна такава голяма къща. И взех точно 20 вълна. Мисля, че видях скелетън, като ми бъгна. Знайки си. Малко педерас, че! Спри се, бе, педерас!
Искаш ли да взема тиенчето? Еми, не знам, ако искаш. Ма няма за кой. В един... О! Минута. 2 смарагда и седло. О, добре се добре. Знаеш какво? Тиенчето го ползвай за минута. Добре. Взех го. Другия чест, да, това дед го проверих. 7 голд, златно ключ и 5 кокала. О, кокали, само топчи. И 5 желязни ключчета. Яки неща. Става. Да. Все е нещо. Ние ще се правим често. Как така, често? Еми, става с честове и там да слагаме неща. Да. Ма после не сега, то ние нямаме много неща още. То, да, но... Както и да е. Принцип питам. Добре, значи би трябвало да има пясъчно село, но не съм сигурен. Герой ще тръгне в една гора, но то това не е гора. Или е? О, не, трябваше да си взема изпекани пържоли. Че аз тези ги изядах. Аз ти казах. Блато. Yes. Полянка. И прасета, И кокошки май. Не, това са други. Какво е това, бе? Да. Много прасета. Не се сърди, направиха желязна лопата. За какво, бе? Така? Не, че тези тъпи прасета за какво бягат. Знам, че ще ги убия, но пак бягат. И 22 пържоли. Добре, ще убия и кокошките, че те ще дадат поне пиле. Като гледам, няма яйца. Мисля, че става нощ. Ще ги бия с... Да, стана. Не. О, джунгла! Да взема ли джунглово дърво? Не. Защо? Не ми харесва. Аз пък ще взема. Добре, слагай... Отивай в къщата. Аз съм вкъщи. Кажи, как ще убивам. Доста съм надалече. Да, знам, че си доста надалече. Ало, Вики? Да? Също да играем на нещо. Играя на Майнкрафт. И аз. Геов, лягай! Хора, ще спра за малко клипа. И здравейте, хора, продължаваме. Не съм направил неща, направих само един крафтинг тейбъл, айрон меч, защото исках да убивам крави. Крава гадна. Защо кравата е гад? Защото не създава. Ето го кол. Аз търся полянки, за да намеря сел, както аз за това тръгнах се пак. Той... Геов, черно дърво, да го вземам ли? Какво? Черно дърво. Черно? Да, черно. Добре, за мен. Колко само да убия гошовци. Гошовци, 4 гошовци. За мен сервера ми бъгна. Що? Като копах и едвам съм аз на поля. Нищо. Това не е от сервера. И на мен понякога ми бъгващ, ама аз снимам се пак. Не! Добре.
Да ти кажа, за инвентарито ми е пълно. Черно. Сложих бокс тук не съм. Ок, ще взема фиданки, ще се опитам. Значи, ама сервер ти лага. Ми спря да ми лагва. Тук копам не мога. Как бе? Това от тебе? На мен ми върви идеално. Вече почна да ми върви идеално. Не ми вярваш. Какво? Не просто спея. Овца, о да, ще я огромна, с пищова, та. Добре, не паднаха ли фиданки, бе? Аре, падайте, бе. О, фиданка! Яй! Сори, че нямам интро, но кажете ми с Camtasia или да снимам да направя интро. Не знам. О, Геро, 2 фиданки. 3! Съм играл. И още прасета. Това въобще не е поляно. Не поляно е. О, Гюв, до прасета още, човек. Аз имам 32. О, и крави, супер. Добре, че ми лагва и ги виждам. Добре, ще се направя, нали знаеш, по кофа и ще взема лава и ще я ползваме за кошче. То с клип, коя част е? Ами Майнов. Ок. Не, човек. Аз тръгнах кажи го, за село и аз напълних инвентарито за други неща. Не чуе, пази, гадните крави. Геров? Бъгна ми за това. Че спра да убивам крави, че ми мързна. Имам кравишки пържур 15 за прасета 39. Няма да остане гладен. О, не! Не. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 крави. Единайсет, 12, 13, 14. Не, че то тук няма и едно. Сега ще трябва... Колко съм надалече? Ще ми трябва доста време да монтирам. По-късно мисля това да е 8 част. Ще спра да снимам, малко няма да снимам, да ще се развиваме, но няма да снимам, защото ме мързи. Не, че ме мързи, ама трябва да монтирам, затова това е, sorry, bye. Какво монтираш? Не разбрах какво монтираш. Ами, монтирам ги. Не, че ги монтирам, а ги качвам. Затова тези 4 клипа ще ми отнимат 2 часа. И ми лагам.